Добре дошли в Сирия, свободна Сирия, пише на граничния пункт с Турция. Вече почти 2 години се води гражданска война. Преминаваме през Азаз, малко градче, превзето от бунтовниците в края на юли 2012 година. Целта ни е Алепо, мястото, където се води решаващата битка за Сирия. Между правителствените сили и свободната сирийска армия, шапката, под която се сражават бунтовниците. Кои са те? За какво се борят? Каква е тяхната идеология и на кого се подчиняват? Преди Алепо в една обществена сграда се намира щабът на полковник Абдул Джабар Акаиди, главнокомандващ армията в Алепо, ръководител на военния съвет. Под негово командване се намират десетки бунтовнически отряди, които имат една цел – свалянето на президента Башар Асад от власт. نحن نسيطر على حوالي 3/4 المدينة 75% من المدينة تقريبا ولكن نحن نقاتل نظام ليس بالسهل لديه دبابات لديه طائرات لديه راجمات صواريخ لديه مدفعية ونحن لدينا أسلحة خفيفة ومتوسطة فقط وعدم وجود الأسلحة والذخيرة هو الذي أخرنا حتى تحرير هذه المدينة. لو كان لدينا جزء بسيط أو 10% مما يملك هذا النظام لحررنا مدينة حلب منذ فترة طويلة. Това са лидерите на отрядите, които се сражават в Алепо. На записът, разпространен в интернет сайтове на бунтовниците, полковник Акаиди е заедно с водачът на най-големия отряд в Алепо – Ал-Туахид. Ал-Туахид е ислямистки отряд, но не толкова радикален, колкото Ал-Кайда. Ще ги срещнем по-късно в Алепо. Пътуваме към града. Бунтовниците избират друг път, за да избегнат евентуалните бомбардировки. لا في انفجار على الارض وقع لا اما عنكم لا اما بدي ارجمه شفته بعيني ايوه معناتها بالشيخ عيسى الله في شيء نجي ولا ايش بنصحنا نجي طيب ماشي سلام على طياره فوق. Алепо е на 30 км от турската граница. Бунтовниците контролират голяма част от територията на север, до границата с Турция. В Алепо има няколко фронтови линии. Кварталът Тарик Албаб е близо до летището, което бунтовниците от месеци се опитват да превземат. Алепо е най-големият град в Сирия. Над 3 милиона души живеят тук. Икономическа и финансова столица и от голямо стратегическо значение. В края на юли 2012 година бунтовниците превземат редица квартали в южната и североизточната част на града. Това са по-бедните райони. Днес те контролират около половината град. Тук са техните бази и отряди. След месеци гражданска война, хората продължават да напускат домовете си. Войната принуждава над 1,5 милиона сирийци да потърсят нов подслон в собствената си държава. Около 500 хиляди са приютени в бежански лагери извън Сирия. На практика тази част на града е превърната в фронтова линия и правителството смята за легитимна цел всяка улица, всяка сграда, всеки обект, в който се намират бунтовниците, или има съмнение, че се използва за логистична база.
Макар и нередовно, все още има ток и вода. И жителите използват кратките затишия, за да се опитат да поправят щетите от поредната битка. Бензиностанциите представляват крайпътни барели. Горивото е некачествено, цената му само за няколко месеца се увеличила 3 пъти. В Алепо над 600 промишлени предприятия са спрели работа. والله الشغل أولي ما أشبه شيء وحاليا هلا كل شيء بصعوبة. كان الخبز، كان البنزين، كان المازوت. شغل المسكليتات منيح مقبول. لأني واسطة ما كانت أولي، هلا مو صارت كل شيء غالي، صارت العالم تستخدم المسكليتات أكثر من أولي. والله قبل الثورة أي شيء بسيطة يعني، بس هلا بصعوبة، فيها صعوبة، في غلا. يعني اليوم أحسن تجيب خبز للبيت 7 رغفان ب 75 بدهم عند الدوار، 7 رغفان ب 75 ما أحسن تجيب. يعني عندي هلا الأولاد بالبيت لسه ما عندهم غدا. والله كنا عايشين يعني، بس في صعوبة شوي بالحياة بالنسبة لدوار الدولة، يعني في صعوبة، فيها صعوبة. Алепо е сред най-старите постоянно обитавани градове в света и стратегическо място за търговията между Средиземноморието и изтока. Тук живеят араби и кюрди, сунити и шиити, православни и католици, арменци, асирийци, мелкити гърци. 80% от населението са мюсюлмани сунити. Тук се намира и една от най-големите християнски общности в Близкия изток. 250 хиляди християни, предимно арменци, живеят в града, около 12 на 100 от населението. Мюсюлманите шиити, друзи и алауити са също малцинство. Има 45 църкви – арменска, гръцка, сирийска православна църква, католическа, разположени предимно в християнските квартали. Десетки джамии са част от световното културно наследство, като голямата джамия от началото на 7 век. Оказала се между две воюващи страни. Днес тя е на път да се превърне в руини. В контролираните от бунтовниците квартали за хляб се чака с часове и често редът се осигурява от самите бойци. Брашното се доставя от десетки складове с пшеница. Напоследък обаче някои държавни силози стават обект на грабежи. Хиляди чували с брашно се препродават на търговци. Другият проблем е загубата на държавен контрол върху цените на хляба. Правителството субсидира държавните хлебарници, които обаче са започнали да продават евтиното брашно, което получават, на частните. Тази пекарна, която по-рано е произвеждала денонощно хляб, днес отваря само за по няколко часа. Тя работи на бензин, а той е скъп и недостига. Тарик Албаб е квартал, в който доскоро са живяли 4000 души. Разположен е само на около 2 км от военното летище, контролирано от правителствените сили. Сградите са повредени от ракетен обстрел. Повечето жители са напуснали, но има нови бойци на опозицията. إن شاء الله سنقوم بتصدي لرتل من عصابات الأسد. إن شاء الله على طريق المطار إن شاء الله. You're living here?
أنا هو مقري. Халуф преди да се присъедини към отряда Ал-Хатаб е бил дърводелец. Отрядът е част от бригадата Ал-Туахид. Халуф ни показва къде живее. В един от апартаментите на първия етаж, а в съседната стая е местния командир, който координира част от предстоящата операция. نحن بعد الثورة لا عمل لنا. العمل للجهات المختصة والقيادات العليا. Бунтовниците с готовност ни показват оръдието, пленено по време на операция срещу правителствената армия. Черното ислямистко знаме съпътства всички бунтовници, както и названието на отряда, към който принадлежат. От тук, от тези импровизирани общежития, те отиват в своя финален сборен пункт. أنا قلت لك الراية هاي راية الإسلام، عرفتها شلون؟ وأنتوا المسيحيين عندكم راية الصليب، صح؟ ليش أنتوا لكم حق تحطوا راية الصليب وما بنقول عنكم متطرفين، وليش نحن لما بنحط راية الإسلام بتقولوا عنا متطرفين؟ كلنا ظافرنا جهودنا بقيادة موحدة، بخطة واحدة، بأمر جهاد واحد. Абу Фурат е вече легенда сред бунтовниците. След интервюто, което даде пред нашия екип, научаваме, че Абу Фурат е загинал през декември 2012 година, малко след като превзе военното училище в Алепо. احنا بعد التحرير باذن الله راح نأسس دولة على النموذج التركي المصري السعودي، دولة إسلامية معتدلة، دولة إسلامية معتدلة، يعني القواعد والأسس منهجنا هو القرآن. Бунтовниците от Ал-Туахид се събират в местното училище Мохамед Мустафа Марай. В тази част на Алепо училищата отдавна са пусти. Тези, които видяхме, бяха превърнати в бази на въоръжената опозиция. На стената с графити е написано «Свободна армия», бригадата Туахид и «Аллах Акбар», което означава «Аллах е велик». Показват ни знамето на отряда с надпис «Аллах е велик и Мохамед е неговия пророк». Класните стаи са пусти от месеци. Училището служи за логистична база. Тук се хранят, тук координират атаките си, от тук поемат на акция. Подземието, най-сигурното място, служи и за почивка. Училището е обстрелвано с артилерия няколко пъти от правителствените сили. Между отделните бунтовнически бригади се появиха и първите конфликти. Те се оплакват, че парите на спонсорите не стигат до тях. Страните от Персийския залив, според въоръжената опозиция, изпращат средства за закупуване на оръжие, но не всичко стига до бунтовниците. طبعا هم يدعمون بالمال والمال لا يأتي إلى أيدينا، يذهب إلى بعض الأشخاص الذين يأخذون حساباتهم الخاصة في الخارج، ونحن بفضل الله نشتري من أموالنا الخاصة وبعضها غنائم. المال لم يصل إلى أيدي الثوار الحقيقيين في الميدان. والله من المهم جدا مضادات طيران أو حظر جوي.
مضاد طيران أو حظر جوي. Въоръжената опозиция определя себе си като революционери. Башар Асад ги нарича терористи, а европейците ги назовават предимно с думата бунтовници. Но поради честата употреба на ислямистки символи понякога ги сравняват с Ал-Кайда. فلماذا قبل 10 أعوام لم تقولون هناك قاعدة في سوريا وأخذت الحرب منحى طائفي منهم؟ نحن كلنا بدأنا عزل، ناس عزل ويطلق علينا النار. لماذا قبل 10 سنوات لم يكن هناك قاعدة ويكون هناك إسلاميين في سوريا؟ الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! Бунтовниците в Алепо, независимо каква идеология изповядват, са единни в едно – да свалят президентът Башар Асад от власт. Башар Асад е представител на алауитите. Те са мюсюлмани шиити, малцинствена общност в Сирия. И някои сунити ги считат за неверници. Правителството на Башар Асад идва на власт през 2000-та година. Започва либерализация на икономиката, появяват се чужди инвестиции. Остава обаче контролът над медиите. Интернет се цензурира. Семейство Асад управлява Сирия 50 години. В страната е наложен култ към личността. Само 2 месеца преди началото на революцията Асад подписва договор за $10 милиарда. Газопровод от Иран до Сирия с възможност оттам да се захранва с газ голяма част от Европа. Демонстрация през март в град Дара слага началото на сирийската пролет. Според опозицията, правителството открива огън по демонстрантите. Няколко души са убити. В страната започват анти- и проправителствени митинги. В резултат гласува се нова конституция. Отпада водещата роля на партията БАС. Отменен е и законът за извънредното положение от 1963 година, който предвижда смъртно наказание за членство в организацията Мюсюлмански братия. Революцията от мирни протести прераства в въоръжена съпротива. В гражданската война загиват над 50 000 души, стотици хиляди напускат домовете си. Тук сме на границата между 2 квартала в Алепо. Бунтовниците са установили контрол и проверяват кой влиза в контролираната от тях територия. في عندنا اسماء مطلوبه، اسماء عائلات مطلوبه، لانه في عائلات كامله بتشتغل مع الدوله. لا لا نو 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 نايت. ما بدنا مصاري، بدنا سلاح، بدنا ذخيره وسلاح وفقط لا غير. وكلمه لا اله الا الله محمد رسول الله تضل مرفوعه مثل الرايه هي المرفوعه، بس لا اكثر ولا اقل. السلام عليكم. Само на 50 метра от нас в местното училище са разположени бунтовниците. Редица от изгорели автобуси на най-уязвимите места разделят 2 квартала и служат за защита от правителствените снайперисти. Мурат е туркмен, сириец от турски произход от град Азаз и има славата на един от най-точните стрелци сред бунтовниците. الحمد لله. أول شيء نسأل من السؤال الأخير، الحمد لله الشغل تمام، ونحن بجبهة هلا بنبعد عنهم حيط واحد، الفرق بيننا وبينهم حيط. نحن من هالطرف هن من هذاك الطرف، حيط واحد. الحمد لله هلا قناصتي كويسة، بس الحمد لله قناصتي كويسة، وبعدين طلقاتها خارقة للدروع. يعني إذا يكون لابس درع هي طلقة خارقة للدروع. هدول هيك طلقات حارقة، هي بتيجي بنفس الوقت طلقات خطاط، طلقات حارقة، والحمد لله بنضرب على الأبنية اللي عندهم، وصار كذا مكتب نحرق لهم إياه وراء خطاطات.
قناص رائع لما بتكون إصابته دقيقة وأعصابه هادية وباردة كتير، بده يطول باله كتير. يعني أحيانا أنا بشرب كاس شاي وفنجان قهوة وسيجارة وأنا عم براقبه وشايفه منين طلع وما بضربه، بس بعيفه لبين ما ياخذ الأمان لحتى أسطع عليه مزبوط. Тюркмените в Сирия се сражават предимно в Азаз и в Алепо. Те са обединени в две основни бригади, които носят имената на отомански султани – Фатих Султан Мехмед и Султан Абдулхамид. لا الحمد لله، أنا بالنسبة إلي كبحكي ككتيبتنا، لا الحمد لله القناصات اللي عندنا عدد كافي. يعني أنا على مدار ال 24 ساعة القناصين الشباب عم بيشتغلوا الحمد لله. لا هي معلومات يعني بس أكيد أجنبية. خلص شغل أوروبا. مثلا في عندي هي الناتو، هي ناتو، هي الناتو المدى القاتل إلها 3 كيلومتر. إذا بسكر هي اسطوانة الغاز بتصير 3.5 كيلومتر قاتلة. مدى الطلقة 5 كيلومتر. الحمد لله من أنواع القناصات غربية، بس أنا مي من مصلحتي يعني المصدر اللي عم بيجيني منه يعني أقطعه أو أفضحه إعلامياً. Два дни по-късно срещаме снайпериста Мурат пред болницата Дар Ал-Шифа. قمنا باشتباك مع الجيش الأسدي وإحراق مبنى الزراعة. أثناء محاولتنا لإحراق مبنى الزراعة فصاروا يضربونا بالطيران، الطيران الحربي. والحمد لله حرقنا مبنى الزراعة وقتلنا ضابط منهم برتبة عقيد الحمد لله، وتصوب عندي 3 والحمد لله أنا الرابع الحمد لله. В тази част на Алепо, Дар Ал-Шифа в квартала Шаар е най-голямата болница. Пациенти са предимно от въоръжената опозиция. Има и цивилни граждани, но те имат достъп до медицинските услуги в контролираната от правителството територия. Biggest hospital, but because the destruction above, because the airplane bombing and mortar bombing, we work here just in the basement. We work just give the emergency procedure. We make the emergency procedure. We give the first aid just, and any patient need to stay in hospital, we send him to another more safe area. Сградата е частично разрушена. Удрена е директно от правителствените сили. Al-Assad consider the medical staff as a military leader as a perfect target. He wants to kill all the people, not just the soldier and the civilian. He isn't different between soldier and medical staff and civilian. Само на 500 метра е линията на фронта. На ден пристигат поне 100 ранени военни. Civilian injury is because bombing, and sometimes because when they cross between the line, the neighbor that's there is battle, they by gunshot.
مشفى صاروخ ضربونا، صاروخ قصف طيران ميك، طيران ميك قصف طيران على المدنيين. Седмица след като напуснахме болницата, бомба почти напълно я разрушава. Близо до фронтовата линия почти всички магазини са затворени. Намират се и коражли. Виждаме две отворени ателиета. Това за военни униформи и ателието на дърводелеца Халет, който от години работи тук. الضرب والقتل عم ننزل بنسكر ننزل على ابوه. ايوه ايه ما عم نشتغل، عم نبرك بالبيت، ما بنعمل يعني. През нощта в Алепо престрелките продължават. Те се водят в тези места, където правителствените войски имат складове с оръжие. На границите между кварталите, които се явяват разделителна линия между двете сили, е най-опасно. В квартала Чар, след като бунтовниците превземат местното полицейско управление, многократно падат ракети. Особено активни са действията през нощта. Някои хлебарници продължават да работят и понякога трябва кураж, за да изчакаш горещите питки от фурната. Оказва се, че освен хляб, във вечерните часове на фронтовата линия се върти и друг малък бизнес. Махмуд е направил барбекюто пред своя офис, както ни казва, колкото да изкара дневния хляб. Той имал строителна фирма и бизнесът му е бил доста успешен. يعني ساكنة بالشارع، ساكنة بالشارع العالم، ما عندهم مكان تاني يروحوا عليه، مكان تاني ما في. Само на 100 метра от тук е жилището на Махмуд. Семейството живее на втория етаж на жилищна сграда. Отвън няма видими поражения. Въпреки бомбардировките, той продължава да живее тук със семейството си. أوقات بيجوا هاون، أوقات بيجوا بالطيران الحربي، وبنسمع أوقات صوت براميل. حسب الاشتباكات اللي عم بتصير، مواجهات، بقى نشوف الله خليه بركي بيخلق لنا فرج. البيت فينا هذا صوت رصاص، صوت قنابل، صوت قذائف، ما عم نعرف ايش عم ننقصف.
الأضرار هون تعتبر لا شيء بالنسبة لناس تانية. عندي في بيت أهلي انقصف كله، راح البركون، عندي بيت أخي، عندي بيت ابن عمتي أبو علي، يعني في بيوت كتير تضررت وتكسرت. إيه ما في محل تاني نروح عليه، وين نروح؟ عندي 5 أولاد ومرتي وأنا، نروح وين يعني أي مكان نروح عليه نتبهدل أكثر، بقى باركين هون عم نستنى قدرنا. В Алепо стотици предприятия са спрели производството. От тях 20 големи фармацевтични завода. В града доскоро се произвежда стомана, текстил, стъкло. Въпреки всичко, на пазара все още могат да се намерят основните продукти за ежедневието. Но цените на храните са се вдигнали петорно от началото на войната. Тук се продава и прочутия алепски ръчен сапун. Първият произведен в света сапун, който до днес се прави по същата технология. حلب مشهورة بالصابون لأنها هي مشهورة بزيت الزيتون وورق الغار اللي بنجدوا منه الصابون الأصلي أكثر أنواع المحافظات يعني، وأجود أنواع الصابون بحلب. والله تقريبا عادي يعني، تقريبا عادي، بس هلا بختلف شوي يعني بتخفض، مخفوض كثير. أيام 3 أيام 2000 مشكل حسب الشغل وعد من الله يعني. هلا بساعة ما بتحرك من زينك تبنى لك إياها. والله هلا نفسي يعني بدنا أقل شوي يعني. Нощно време на фронтовата линия отиват бунтовниците от крайните ислямистски групировки. Те са най-опитни, най-мотивирани и най-добре въоръжени. Понякога минават край болницата Дар Ал-Шифа, за да остават ранен от отряда. Но не всички ислямистски бригади са джихадисти. Тези са от отряда Ахрар Ал-Шам, свободните мъже на Велика Сирия, които не са толкова крайни, колкото Ал-Кайда. وليس من أجل المظاهر، نحن مجاهدون من أجل لا إله إلا الله، إعلاء لا إله إلا الله ورد الظلم ورد الظلم للناس وأبعاد الظلم عنهم ورد الحقوق للناس. محكمة شرعية تحكم بما أنزل الله. أحرار الشام. نحن عم نحارب من شان بشار الأسد وأعوانه ونظامه ومحبينه ومؤيدينه. كل شخص بحب بشار بدنا نحاسبه، كل واحد بأيد بشار بدنا نحاسبه. هذا إنسان ظالم ما بخاف ربه. كتيبة نحن إن شاء الله كمان ما نظلم أحد إن شاء الله. نمشي بما يرضي الله. أي إنسان ما هم ملطخ في الدماء، لم يقتل، لم يساعد بشار الأسد في القتل، نحن ما لنا شغلة عنده. Това е фронтът Ан-Нусра, който заснехме една нощ преди да поемат на акция. Ан-Нусра е подразделение на Ал-Кайда за Сирия. През декември 2012 година Съединените американски щати официално обявиха фронта за терористична организация. А тези кадри са от една ранна сутрин. Ан-Нусра има отряди из целия град, контролиран от опозицията. Щабът им е разположен в бившето училище за медицински сестри. В Сирия Ан-Нусра поема отговорност за редица терористични нападения. В Алепо, в Дамаск, извършени с кола-бомба или от атентатор-самоубиец. Те са тези, които печелят големите битки, защото имат опит, оръжие, пари. Отиваме в щаба на най-голямата бунтовническа групировка в Алепо – бригадата Ал-Туахид, която е част от свободната сирийска армия и чийто лидер Абдел Касер Салех е заместник командир на свободната армия за Алепо.
Заместник командирът Хюсейн Асаф обяснява пред картата на Алепо, че контролира около 70% от територията на града. Питам го, защо в щаба не виждаме знамето на революцията? هذا شعار كل مسلم ليس لحقر لأحد. هذه لا إله إلا الله هي شعار كل مسلم ليست حقر لأحد. На 18 декември 2012 година в ислямистските сайтове се появява този запис. В дъното на масата виждаме Хюсейн Асаф. Той заедно с още 13 лидери на основните бунтовнически бригади в Алепо обявява създаването на ислямистка държава. Политическото крило на Свободната сирийска армия, националната коалиция на опозиционните сили, която получи легитимност от Европа и Америка, се разграничи от това изявление. Но на кого тогава се подчиняват бунтовниците? Защото тези, заснети на клипа, са и в ръководството на Свободната сирийска армия. Какви са тогава отношенията между Свободната сирийска армия и фронта Ан-Нусра, разклонението на Ал-Каида за Сирия? العلاقة اللي كلها هي جبهة النصرة انسحبت من حلب من أكثر من شهرين. ما بقت على خط الجبهات نهائيا جبهة النصرة. أما العلاقة الموجودة هدف واحد هو إنه نسقط هذا النظام لا أكثر ولا أقل. الجميع مجمع على هذا الأمر إن شاء الله. إلى أن يسقط النظام لن تجد لهم مكان هنا. طبعا إن الشباب بطلبهم إن اجوا نصرة لهذا الشعب وأناس هم رجال نبعوا من قلب هذا البلد وإن كان فيهم بعض من الخارج تعاطفوا مع هذا البلد فأتوا. يا أخي أنت ليش معلقة على جبهة النصرة؟ جبهة النصرة مثلنا مثلهم. جبهة النصرة جبهة ما أنا متطرفة. جبهة النصرة يعني متقيدين بتعاليم الإسلام. جبهة النصرة يقاتلون معنا، هن منا ونحن منهم، ما نحن متطرفين. جبهة النصرة، جبهة النصرة هي تنظيم، هي مجموعة تتقيد بالتعاليم الإسلامية. Големите отряди, като Ал-Туахид, са съставени от по-малки подразделения, които се намират в различни части на града. Отиваме при отряда Ансар Аллах, чиято база е разположена в покрайнините на Алепо. Командирът на отряда е Мунзер. اوكي شو عمل الاساسي المدني. والله انا من اول انا مهندس بحري، كنت بشتغل بالسفن في سفينه، كنت بسافر بالبحر وبشتغل. بس لما صارت المظاهرات السلميه في سوريا جيت مباشره لانه انا ضد الاسد. اتفقنا نحن والشباب نطلع لهون لحلب ومساعدة اخواننا في معنا كمان قسم من الشباب من مدينة خطاب كمان جو انضموا لنا، وباذن الله هلا نحن رايحين على جبهة العرقوب والشعار، وراح نتصدى للجيش الاسدي عم يحاول يقتحم العرقوب، وهلا الشباب كلهم جاهزين ورايحين على الجبهة. تكبير يا شباب. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. قائدنا للابد سيدنا محمد. قائدنا للابد سيدنا محمد. قائدنا للابد سيدنا محمد. В сутерена на доскорошен завод бунтовниците се подготвят за акция. Въоръжени предимно с леко оръжие, те имат и самоделни гранати, които понякога избухват в неподходящия момент. وهي كمان بنحط فيها القنبله هيك وبنضرب، بتطلع القنبله بصير يعني بدل الطلقه بصير قنبله وطلقه متفجره. За сега западният свят се въздържа да въоръжава Свободната сирийска армия, защото се опасява, че няма необходимия контрол и че оръжието може да попадне в ръцете на крайните ислямистки организации. هذا اغتنمناه من جيش بشار الاسد الخاين الكل. قتلناهم واخذناهم. بدنا نحرر بلادنا به ان شاء الله. الله اكبر. الله اكبر. فهمهم انه هلا راح يتجنن ان شاء الله.
نحن بالنسبه لنا نحن هون في سوريا قاعده، ما في قاعده، نحن هون ما عندنا شيء اسمه قاعده، نحن كلياتنا طلعنا نحن اهل سوريا، نحن عم نحارب دفاع عن ارضنا. اما قاعده ما عندنا قاعده نحن في سوريا، هذا كله كذب. ونحن المجاهدين لواء التوحيد كتيبة أنصار الله حلفاية. نحن هلق بحلب بدنا نحرر بإذن الله كل نقطة بحلب، ومو بس كل نقطة بحلب، بدنا نحرر سوريا كلها. نحن بالنسبة لنا نحن الشباب نحن ما بدنا مساعدة من الدول الأوروبية ولا أمريكا ولا دنيا، نحن بدنا مساعدة منهم بس من شان الأطفال المشردين والعائلات. نحن بالنسبة لنا الشباب ما لنا خايفين لا من الموت ولا شيء، نحن طالعين يعني كلياتنا طالعين في سبيل الله جهاد، بجوز هلا بعد لحظة نموت، بجوز بعد ساعة نموت، ما في مشكلة، نحن طالعين في سبيل الله. В отряда на Мунзер всички са сирийци от околностите на Алепо. Преносими зенитни ракети е оръжието, което бунтовниците искат за своята битка. Някои отряди вече разполагат и с танкове, след превземането на няколко военни бази на армията. Техният основен враг са бомбардировачите на сирийската армия. Липсата на опит обаче често води до инциденти като този. След като установяват, че няма ранен, командирът Мунзер издава заповед и всички поемат към Алепо. يا ستة محمد دكتور خليك انت واموني هون. يلا بشوي. تكبير! الله اكبر! تكبير! الله اكبر! تكبير! الله اكبر! Отрядът на Мунзер преминава през източните райони на Алепо. Тези улици са под контрола на бунтовниците. Освободеният град така наричат територията, която успяват да отвоюват. Но какво се случва в другата, неосвободена част на града? Сирийската армия се намира в западен и централен Алепо. Отделно всеки квартал там има свои въоръжени милиции. Кюрдите, които се опитват да заемат неутрална позиция, охраняват собствените си райони. Същото са направили и арменците и арабските християни. Създали са в своите жилищни квартали военни патрули и контролно-пропусквателни пунктове. Християните в Алепо, независимо от отношението им към правителството на Башар Асад, се опасяват от посоката, в която може да се развие гражданската война. Битката за Алепо продължава. Цели квартали са напълно опустошени. Отрядите на бунтовниците се събират за поредното сражение. За тях вярата е не по-малко важна от калашника. Намираме се на фронтовата линия. Бунтовниците от Свободната сирийска армия в момента се подготвят да превземат един от съседните централни квартали на Алепо, Ал-Аркуб, известен още като арменския квартал на града. Гражданската война продължава вече 2 години и може да доведе до религиозни стълкновения. Наистина, сред политическата опозиция в състава на Националната коалиция на опозиционните сили има и християни, и кюрди, и алауити. Но могат ли те да контролират какво става на терена? Има снайперисти. Чули? طلع انا يا حجي هلا بتطلع التصويره قويه. Това е кварталът Карм Ал-Джабал. Само на метри се намира правителствената армия.
Голямата битка тук започва на 7 септември 2012 година. Наблизо в района на Аркуб се намира военната база Ханано. От страната на бунтовниците се сражават 6 отряда, а правителството изпраща бомбардировачи. Днес бунтовниците се опитват да задържат завзетата позиция, имат постоянни патрули. Придвижването през квартала става от къща в къща. А за да избегне евентуалните засади, опозицията е пробила дупки в стените и така изградила коридор. ما نخاف من هالشيء كلياته عم نحارب طاغية مجرم بشار الأسد طاغية هو والإيرانيين وحزب الله أعوان الشيطان هذا الجامع تفرج على الجامع تفرج يسوون بالجوامع ما بنخاف والحمد لله رب العالمين. From where? No. We can't use the normal roads. We have to make holes between houses from house to house like you see. Because if you use the normal roads, there is snipers. Кварталът е предимно жилищен, но има и много производствени помещения. Някога това е бил шивашки цех. През процепа бунтовниците наблюдават позициите на правителството и от време на време, за да напомнят за своето присъствие, стрелят. Когато видят правителствен военен пост, използват и ръчно направените гранати. Това е била детска стая. Вероятно, семейството е напуснало панически мястото и е забравило канарчетата. На излизане минаваме по друг маршрут. Напускаме една мъртва зона. Ничия земя. Каква е тази безумна война? Борба за едно по-справедливо и демократично общество? Или борба за правилната вяра, която е в основата на по-доброто общество? На една от стените виждам надпис. من هنا مر جنود الله من هنا مر جنود الله بعد دحر جنود الكلب الأسد قطعان الأسد. В Алепо битка се води и в Стария град. Тук се вижда средновековната крепост, където правителствените сили са заели позиции. Стратегическо място и бунтовниците неколкократно се опитват да го превземат. Пътуваме към Стария град. Едно място, което доскоро е разкривало цялото културно и религиозно многообразие на сирийския народ. Днес то е превърнато в военна зона. Изграждането започва през 3-то хилядолетие преди Христа. Дом на много цивилизации. Цитаделът е средновековна крепост и е сред най-старите големи замъци в света. Влизаме в музея Бимаристан Аргун, бивша болница от 14 век, която днес е превърната в музей на научните постижения на арабската цивилизация.
Старият град е част от световното културно наследство и се намира под егидата на ЮНЕСКО. Тук е и най-големият в света исторически покрит пазар с дължина 13 км. Влизаме в Ал-Мадина сук. Бунтовниците охраняват превзетата територия. Това е само предния пост. Пазарът е бил основен търговски център за сурова коприна, подправки, плодове и зеленчуци, вълна, килими. Има десетки хамами. До началото на битката за Стария град, 25 септември 2012 година. أبو علي الدابغ أبو علي الدابغ تسمعني أبو علي الدابغ عناصر أبو علي الدابغ تسمعني؟ احكي معه قول له الوضع. والله البارحة يعني هيك صارت اشتباكات جوا خان العبارة، خان القصابين لجوا دخلوا من عناصر من هذاك الطرف بده يهجموا علينا وصديناهم وضربناهم وروا يتراجعوا هن ونحن تمنا حرس للساعة 3 في الليل يعني. В началото стратегията на бунтовниците била да атакуват, след което са се оттегляли. Целта е да се унищожи логистичната база на правителствената войска. Но сега тактиката е друга – да установят контрол над дадена територия. Тук бунтовниците наблюдават позициите на армията чрез система от огледала и видеокамери. Бивш магазин е превърнат във военен пункт. Старият град днес е една своеобразна казарма с десетки малки бунтовнически отряди, които се опитват да задържат позициите си. Отиваме към голямата джамия. И тук преминаваме от къща в къща, през направените отвори, за да избегнем най-опасните места. Стигаме до снайперистите. На метри от нас е заел позиция танк на сирийската армия, който след малко забелязал присъствието на бунтовниците, ще изстреля към нас снаряд.
Градът, който е малко променен от времето на своето създаване преди 8 века, днес се превръща в руини. Тук остават само тези, които няма къде да отидат. Тази жена е кюртка, но в Алепо живеят араби, сунити и шиити, асирийци, арменци, гърци, друзи, алауити. В какво се превръща сирийската революция, започнала с искания за демократични промени? Дали ислямските групировки, които водят битките, не си присвояват правото да диктуват как трябва да изглежда свободата в Сирия? طبعا نحن كمسلمين نعتز بشريعتنا وطموحنا انه نحكم شرع الله عز وجل، فهذا الشيء لم نخجل منه ولم نستحي، بل هو فريضه ما بخفى على احد انه نحن مسلمين وواجب علينا انه نحكم فينا شريعه الله عز وجل. هذا الشيء لم نخجل منه ولا نخبيه، بل اسلامنا الحمد لله اسلام متوسط، لكن فريضه على جميع المسلمين انه يحكم فينا شرع الله عز وجل في الأرض. Кой печели от тази безумна война? Ако продължи, вероятно само този уличен търговец.